Какво става, гайс? Здравейте и добре дошли в този клип. Днес ще ви покажем как да клякате. Става дума за хора, които не са клякали никога. Първите стъпки на хора, които искат да започнат да клякат. Задължително да клякате, защото има много ползи от това да клякаме. Много по-добра стабилност в корема, гърба, краката, задника, таза, колене. Така че препоръчвам ви да клякате с щанга, лост, с дъмбел. Сега ще ви покажем как да клякате за напълно начинаещи. Така че нека да преминем към самото упражнение. Първите стъпки, които трябва да предприемете, когато трябвате да клякате. Първото нещо, да не клякате по този начин. Краката, пръстите да не сочат напред. Пръстите на краката трябва да сочат навън. Широчината на разкрача трябва да вие на широчината на раменете. При мен е горе-долу това. И самия клек се изпълнява в това, че коленете сочат пръстите и отиват навън. Коленете не отиват напред. Демонстрирам ви как не е правилно. Това не е правилно да се прави. Правилното нещо, коленете отиват навън, корема отива напред и по този начин имате разстояние от коленете и корема. Хоп, коленете навън, клякаме надолу, гърба изправен. Гърба никога не го пускаме напред. И сега ще ви покажа с гиричка как се получава. Наместваме се, вземем гиричката. Гиричката се държи по този начин. Хоп, ето така, в самите длани. Ето така, може да видите от по-близо. Хоп, и тук вече притискаме с самите длани, притискаме самата гира към тялото. Гирата стои до гърдите ни и това, което правим, прибираме лактите напред, изпъчваме гърди и правим това движение. Хоп, може малко по-прибрано. Хоп. Коленете навън, гирата държим, максимално близо от тялото, гърба стегнат, раменете прибрани, хоп. Хоп. Това не е движение. Бавно, негативно. Хоп. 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 Значи, гайс, за самите повторения и самите серии. Първо, примерно, е хубаво да почнете без никаква тежест, да контролирате движението и реално да имате много добра стабилност. Започвате с повторения от 10 до 12, 3, 4 серии, 5 серии, примерно. Клек, блицеви опори или лежанка, което можете, и мъртва тяга или някакъв вид мъртва тяга, която да е с пръчка или с други неща. Така че това, което може да направите, е да сложите самите клекове като първо упражнение, в зависимост от това как искате да тренирате. Ако имате програма, трябва да заучите самото движение. Важното нещо кое е? 3 серии по 10 повторения, хубава негативна, хубава позитивна част. Идеята е да имате хубав контрол на движението. Може да добавяте с времето повече серии, малко повече повторения, между минута и половина, 2 между сериите. Как да прогресираме? Горем 10 повторения, 3, 4, 5 серии, 6 серии, който иска, но реално 3 серии са напълно достатъчно и вече може да качим, ако правим 3 пъти седмично. Ако не правим 3 пъти седмично, може да добавим по още една серия отгоре. Може всяка тренировка да кача с по 1 кг или през седмицата качате по 2,5 кг, което ви препоръчвам. Очаквайте в следващото видео да направим техниката с лоз, кои са важните неща с лоз да клякаме, хай бар, лоу бар, преден клек и такива неща. Ще ви покажем реално в друго видео. Благодаря ви, за гледането. Ако имате въпроси, пишете в коментарите, лайквайте, сабскрайбвайте, абонирайте се и продължаваме напред. Благодаря за подкрепата. Бъдете благословени!